Знаете, от началото на седмицата ние ви предлагаме различни менюта, постни решения и идеи специално за този период. Днес продължаваме с постни манджи за празниците. And what beast that must exist? It flies with music from our lips and steals our kiss and blows it out into the mist. Where castles stand on cliffs and cobbled streets, they wind and drift, and moods are made and set but shift. This place where skies are low and birds are big. We went to sleep in day and woke again the same day. We have learned to cheat the time and find the hours that the clocks cannot define. Oh, as I looked up from that stage, I felt a thing that had been made, and how it raged, how to explain. Something makes me howl and shiver to the core. Oh, outside if it was raining, then it's and what beast that must exist? It flies with music from our lips and steals our kiss and blows it out into the mist. Where castles stand on cliffs and cobbled streets, they wind and drift, and moods are made and set but shift. This place where skies are low and birds are big. We went to sleep in day and woke again the same day. We have learned to cheat the time and find the hours that the clocks cannot define. Oh, as I looked up from that stage, I felt a thing that had been made, and how it raged, how to explain. Something makes me howl and shiver to the core. Oh, outside if it was raining, then inside there'd be... Танцувай си. Ангел Цветков е при нас с неговите мариновани пътладжанчета. Да, точно така. Значи може да видите тук вече готовото есте. Да покажем на камерите. Това е. Почваме да ядем. Готови сме. Айде. Мога да ви покажа как се режат пътладжаните. В смисъл нещо по-особено ли има? Ами да. Значи има начин, по който се режат. Така. След малко ще видите рецептата. Приготвяйте листче, химикал, да записвате. Листче, химикал или Фейсбук, денят се маринат близо. На големи. Те са мариновани в сладко-кисел сос и е леко в индийски стил, може да се каже. Нарязва се така на ленти. Се казва пост на Коледа и щастлива нова година. Нарязва се по този начин и се слага в сгорещен тикан или... Аз ще опитам. Да, разбира се. В сгорещен тиган или тенджера да се задушава с мазнина, малко вода и настърган джинджифил. Ето тук може да покажем на камерата. Настъргва се. Слага се също така чили. Това е панировката за соевите хапки, които може да видите тук. Така изглежда в суров вариант. Може да се намерят в диетичните магазини, вакуумирани, пакетирани и овкусени. Значи потапят се в тази панировка и се слагат в сгорещен тиган с малко мазнина. В смисъл не е в фритюрник. Да, между другото, зрителите в интернет могат да ни дават идеи какво искат да видят, какво искат да вкусят. Да приготвим рецепти специално за тях. За да може ние да ги опитаме в студиото. Да ги опитаме в студиото. Много е хубаво. Денят отблизо с Мария е нашата страна. Кажи ми сега точно стъпка по стъпка как се приготвя. Така, нарязваме пътладжаните. Слагаме тиган или тенджера с горещено олио. Слагаме настърган джинджифил и добавяме пътладжаните. Сипваме малко вода, за да не се гаря. Нали? Като за мъж, който не е готвил. Слага се тиган в топла... Ами да, има хора, които... Това е за мен специално, да. Може да започне от самото начало, затова така е по-добре. Нали, добавя се джинджифил и чилито и пътладжаните се готвят до умекване, след което се добавя лимонов сок, кимион, фруктоза и се получава този сос вече, който е сладко-кисел с подправките. Няма много подправки в самото естие. Така, значи соевите хапки... Обрано към подправки. След малко още веднъж повтарям, ще видите рецептата. Много е вкусно, уверявам ви. Така, този хляб? Хляба ние си го приготвяме сами по желание, ако искаме, разбира се, защото става по-хубаво. Който не иска да се занимава, може и с хляб просто да си препече филийки. Но по принцип ето това е тестото за тези хлебчета. Да. Прави се средно твърдо и се разточва на тънки питки, след което се пече на сух тиган. В смисъл от двете страни, докато се зачерви, нали?
Добре. Има някакъв технически проблем, така че рецептата ще я видите в страницата ни във Facebook. Съжаляваме, но няма сега да я видите изписана. Тук може да... Я изпишете Facebook направо, колеги, за да може хората, които още не са се аднали и които още не са ни харесали страницата, го направят сега. Има ли интерес според тебе към постните манджи? Тук половината оператори казват, ние въобще няма да опитваме, щом няма месо. Не ми го давай. Ами, има интерес, да. В смисъл, много хора се интересуват вече от това и първо предстои да се развива в България. А защо според тебе? Ами, какво да ви кажа? Вегетарианството е на мода? За себе си мога да кажа. Специално много хора имат различни мотиви. Аз за себе си мога да кажа, че просто реших да пробвам един ден как е без това и повече не пробвах месо. Така ли? Да, видях, че така се чувствам добре и че няма смисъл да участвам в тази история с животните. Добре, да, точно. Сега, за тази вкуснотия тук са ви необходими пътладжани, килограм и 700, нали така? Да, килограм и 700, те свиват доста. Сайтан чикън, ето направо ти чети, аз ще показвам. Да, са в магазините. Сайтан чикън 600 грама, лимон, сок от лимон, 3 броя. Сок от лимони, джинджифил, 300 лъжици, олио една чайна лъжичка, чайна чаша. Чайна чаша, да. Слага се повече, защото се получава маринат. Да. Кимион млян, 1,5 супени лъжици. Вода се добавя също по време на готвенето. Фруктоза, 12 супени лъжици. Сол на вкус, чили на вкус. Да, точно така. И за панировката са необходими 100 мл фреш от моркови. Да, за панировката само да кажа, че общо взето тя е без яйца, понеже сега е после още повече. Прави се на принципа на тесто за палачинки. Само, че малко по-гъсто. За да може да стане по-добре. Значи ни трябва 100 мл фреш от моркови, вода 300 мл, бяло брашно 200 грама и сусам за поръсване. Точно така, да. Сусама се поръсва, докато се панира в самия тиган. Аз само не разбрах фреш от моркови. Ами фреш от моркови се получава хубав цвят първото и дава много интересен вкус, защото моркови е леко сладък. Добре. И за хляба ни трябва пълнозърнесто брашно 250 грама. Да, точно така. Вода 150 мл и половин супена лъжица сол. Да, замества се средното твърдо тесто и се разточва. Ние имаме желание от зрител да се научим как да правим какво? Кюфтета от гъби и лещ. Добре, ще направим и такива. Да, ще направим и такива. Аз правя също така много хубави кюфтета от овесени ядки. Мога да ви спретна тук и да ви кажа рецептата. Много ти благодарим. Утре ще продължим или не? Всъщност това беше последният ни ден. Това беше последният ден. Ще пуснем рецептата, обещаваме на всички, които се интересуват. Страхотно е. Много е вкусно. Благодаря ти много. Аз ви благодаря.